Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Brawl Stars. Аз съм Каймаканов Арми. На Brawl Stars, ама обаче ни лагва на тежката. Нищо, сега ще го оправя. Приятели, по-точно ще се редуваме. Те няма да говорят, защото явно не искат. Ти? Да. Ти ще говориш, добре. Ами аз си предавам, че ти ще играеш, защото ти си... Айде и започваме първата игра да играем. Избери си герой. Да. Пак го гледаш героя, избери си, ако искаш някой такъв. Добре. Или 100 ще играш. Окей? Сега, окей? Батко, тук малко трудно ще стане. Малей! Виж. Един отбор е... Това е много трудно. Еми, късмет ти пожелавам. Имаме момчета. О, чаш, аз. Добре. Окей? И хора, пак умряхме, за съжаление. Те са много силни. Да, брат. Ти са с Legendary ранг май? Или? Ами, бихте. Ами бихме. Твоите брат такират. Гледай колко... Сега съм аз, хора. Избираме моя фаворит. Моя фаворит, който е най-силен. Естествено. Трио ли играете? Трио, нали? Да. Окей. Добре. Ние сега почваме. О, виж го! Този скин е бати акия, човек. Да. Хора. Ако имате този скин, направо казвайте. Така. Скинът на Рико дето е, защото... О, какво? Не, по-добре няма да се бутаме. По-добре да има да се бутаме. Как сме сами, бе? Наша, как ще умре тежко? Как ще умреш тежко? Наш. Умира. Така! Добре, всичко е наред. Нашия обаче, не знам как ще оцеле. Сте силни броуари. Нашия брат ни даде джемче. Окей. Той ни спогина, ама... О-хо-хо-хо. Братле. Майко то гъб. Ще да ми се изтереза малко. Не. Бързо се хилвай, Валериде. Така, хилвай, не. Как тя ми наби толкова, бе? Тя ми наби 2000 кусор кръв, май. Не 2000 кусор кръв. По-малко. Умри! В ужасти, мъки! Не. Добре, имам 18 такива. 18, как се казаха? Не забравих. Той е останал толкова малко, избяга! Майко, мъртъв. И умирай. Ми спечели. Сега, кой е след мен, момчета? Окей. Хора, сега е мой ред. Да видим дали въобще ще вземем Legendary-то. Според мен сме много добри. И ще играем пак с RT. Тоест